Вдишай. Усещаш ли? Това е ароматът на естествена кожа, обработена със сълзите на тези, които работят от 9 до 5. Това е истинският тамян на успеха. Издишай посредствеността. Тя мирише на градски транспорт и ефтин парфюм на промоция. Не търси покоя в Тибет. Там има само камъни и гладни монаси. Твоят център е тук, в вибрацията на 12-те цилиндъра. Те не медитират, те доминират. Това са 600 конски сили, които чакат твоята команда. Единството с природата е сантиментална глупост за планктона. Ти си потокът, движението. Егото изисква бензин, не чай от лайка. Ако не си готов, отивай да дишаш в панелката.